И здравейте хора, как сте видели от заглавието и от тъмнила на това видео, това е краят на FC Mobile. Нямам просто нерви от тази игра е много тъпа, много ме омръзнала, затова харесате това видео, абонирайте за канала и може да напишете в коментарите какви клипове искате да качвам за напред, защото с този клип към край на FC-то на FIFA-та повече няма да я цъкам, просто наистина много ме омръзна. Много е тъпата игра, всеки ден става по-тъпа и извинявам се, по-тъпа. Реши да пусна този клип, тук да поговорим малко. Все пак да не, защото в момента аз искам да качам клипове в YouTube. Мога да кача клипове в YouTube, но не знам какви. Понеже FC-то е много скучава, може да кажете в коментарите какви клипове искате да качвам в YouTube. Ще прочета всеки коментар, ще го хареса, моля ви, наистина да пишете. Сега започваме с матча, дето ще пусна един менеджер мод там да се играе и ще поговорим защо според мен FC-то е доскучава и защо умря. Може да се каже наистина умря тази игра. Чайте я пуснем тук един менеджер мод дори не съм играл. Чайте се. Аре бе. Пускаме го. Значи тая игра, хора, колкото да се говорим, тая игра е много скучна. Не съм гледал статистики, ако намеря някакви статистики, сега ще ги слова тук на екрана да видите колко хора играят по-малко FC, отколкото преди. Преди да речем последната FIFA, май 23-ката беше, 23-ката май беше, тя беше много яка и след това FC24 като дойде стремглаво надолу с EA. EA човек не ме деца вика да направят нещо по-интересно, не само едно и също играм от 20 години, тук даже не се променя геймплей, нищо не се променя. Да пуснат да речем някакви менеджер модове, кариер мод да пуснат някакви такива работи. Нещо поне драфто и да могат да се правят. Деца вика, това са го пуснали в версията за компютър, за PlayStation, нищо не им пречи да проработят 20 дена повече. Все пак ще вземат много повече пари, ще се играе много повече играта, ако направят кариер мода. Искам да кажа, защото такава игра на телефон с кариера, такива графики няма. Аз предпочитам, реално ако питате мене, дали предпочитам да е сегашната FC или да е FC с драфт с кариера, без нещо друго, само драфт кариера, бих предпочел драфт и кариерата. Наистина бих го предпочел. Просто защото, от време на време пак се хайфва тази игра, но деца вика 2 пъти в годината. Няма как да продължавам да качвам на нея, защото деца вика аз се окачвам по 5 клипа на 2 пъти в годината, аз по-добре изобщо нищо да не качвам. Затова моля ви, продължете нещо, което искате да качвам долу в коментарите. Ще прочита всеки един коментар. Така, много се повторям. Какво друго да кажа? Тая игра човек направо EA просто трябва да взема да слушат своите фенове, хората, които играят тази игра. Тая игра реално аз играл от FIFA 20, сега е FC 26, а реално 3 години не е имало апдейт. FC 24, 25, 26 са в една игра и най-вероятно 27 пак ще е в тая. Пак ще е същата игра, човек, гарантирам го това. Много е трудно да има апдейт. Дори не вярвам да има апдейт, хора. Не вярвам дори за FC27 да има апдейт. Просто ги мързи да рефрешнат деца вика отборите, парите, всичкото. Просто продължава с същи рейтинги, същи отбори и код направи. Това е. Наистина много е скучна тази игра. Така, също мога да кажете в коментарите, вие играете ли FC Mobile изобщо? И ако не играете FC Mobile, какви игри играете реално?
да разбираме долу-горе и аудиторията ми. Или ако искате изобщо да не гледате игри, може да напишете какви клипове искате да гледате в канала, наистина обещавам. Ще обмисля всяка една идея, която ми дадете, но просто човек, нямам думи за много се ядосвам в момента. Дори не мога да изтрая да свърши този целия матч, човек. Не мога да изтрая. Вече 5 минути съм в играта, но 5 минути снимам и ми доскоча. Наистина не мога да изтрая тази игра, човек. Много ми е скучна. Моля ви, просто напишете в коментар. Напишете като един коментар с такова, каква игра да продължим в канала и като цяло какъв контент бихте искали да видите и какво ще гледате в канала. Какво ще гледате наистина. И просто не знам. Примерно една игра сега не бе то на телефон такива игри футболни може като махнеш FC Mobile няма интересни поне. Няма интересни наистина. Ако имаш интересни вече ще да съм ги видял, ще да съм снимал клип на тях и така нататък. Така. Като цяло искате ли не да снимам на игри, а като цял футболен контент също може да напишете в коментарите. Според вас защо умря FC-то може да напишете в коментарите. Аре бе, то мач няма да свършва по-бързо. Може да напишете в коментарите също дали ще гледате клиповете в канала, ако започна да снимам на друга игра или като цяло да не снимам на никакви игри, да снимам нещо друго, да знам. Моля напишете някакви такива работи в коментарите, каквото ви дойде на къла, го напишете, моля ви, защото аз искам да качвам клипове. Имам възможността да качвам клипове, просто няма на какво. Вижте, тая игра човек умряла, просто няма на какво да качвам наистина. Няма на какво да качвам. Спомням се наистина сега, FIFA 23 беше топ игра. Даже в момента най-вероятно ще съм сложил за фон музиката от тази игра. Надявам се да не е копирайт. Най-вероятно не е копирайт. Просто нямам думи за EA-ката. EA. Нямам думи за EA Sports. Пък това е изобщо, че не добавят българските отбори, там работи да не говорим. Това е много далечна тема от това защо FC Mobile замря. FC Mobile е като игра, FC е замислена като игра много добра. Просто мобилната версия не прави толкова добра, не знам защо. Те изобщо не полагат никакви усилия, човек. Искат да вземат пари от тази игра, която в момента гледате на екраните си, но те нищо не влагат, просто се пуснали там и апдейтват през 12 месеца, това е. Просто пускат там един-два апдейта за 12 месеца и това е, човек. Пак те реално, ако пуснат мариери тук, те ще спечелят много повече. Реално и защото тази игра може да се играе безплатно. И ти като пуснеш кариера и някой примерно иска да се купи не, всеки ще играе тази игра, човек. Предпочитам да е платина да струва 5-10 лева там, отколкото да е това. Нямам думи за тази игра. Това беше, хора. Моля ви, за 20 път ви казвам това видео. Напишете какъв контент искате да гледате тук в канала. Какви игри като цяло, дали играете FC, защо според вас умря играта. Аз бях Светляк, абонирайте за канала, харесате видеото и